Здрасти, Вики. Днес сме 1 октомври, 12:05. Сега си нагласих точно часовника да звънне някъде към 12. Чакай сега да видя какъв беше. За да не напомня, за да не стане твърде дълго филмчето. 12:15. Това след 10 минути. Защото последния път, като ти заснимах филмче от тук, се оказа малко дългичко и не можах да го кача в YouTube. Трябва някакси да го срежа. Сега тук ще стъпи. Телефона звънне. Пак ще прочетем мъдри приказки и някои от тези истории без край. Това е пак от... Сега съм в Пловдив. Сега е събота. И тази събота и неделя останах тук, защото трябва да работя доста. И мислих да ходя до село Пробава Пепа, обаче ще имам много работа и няма да стане някой друг път. Ще отида. Така, сега да. Значи ние стигнахме до мълчаливка и бяхме прочели. Сега желанието на една фея. Да, мисля, че тази не сме. Така, желанието на една фея. Сега сме на тази. Страница 27. В прохладните небесни изселения, далеч от хорските очи, се намира вълшебното царство на малките феи. Те могат да правят почти всичко, което си представяме и което не си представяме, и желанията им винаги се сбъдват. Те се трудят ежедневно за нас хората. Когато страдаме, чуват молбите ни и идват да ни помогнат. Често не ги виждаме като феи, защото са много потайни и обичат да се превръщат в всевъзможни неща. Щом ги видят, че страдаме, се притичват на помощ във формата на дъжд, любов, кладенец, пръст или трева, въобще на всичко, което им хрумне. Само сърцето им не може да се промени. Винаги го носят със себе си и то никога не спира да желая добро. Имало едно време фея, която се казвала Ния. Всеки ден помагала на хората. Когато видела жаден човек, се превръщала в кладенец, когато видела изгубен, се превръщала в вътрешен глас, който да му подскаже на къде да тръгне. Един ден обаче Ния се събудила уморена, а главата е боляла силно. Не можела да се надигне от пухеното си легълце. Дочувала стоновете на хора, които се обръщали към небето за помощ. Феята изпъшкала. О, не, днес не ми се помага на хората. Защо не ме оставят на мира за малко? Искам да бъда безгрижно облаче. И още не изреква думите си, се превърнала в облаче, което бавно се носило заедно с другите облачета. Иха, зарадвала се тя, колко е хубаво да се облаче. Пускаш по някоя капка дъжд и това е всичко. Другите облачета се усмихнали доволно на думите и се разтанцували в небето. Изминали няколко часа, в които всички пътували върху вятъра. Но изведнъж се разнесъл силен вик. Помощ, не мога да се извадя крака. Никой не чува. Помощ! Долу се извива прашен селски път, а край него в далечината се виждала обърната каруца. До каруцата полегнал на една страна, лежала конниц, видел, защото тежко колело затискало крака му. Помощ, няма ли кой да ми помогне? Продължава да цвили конец. Другите облачета продължавали напред и сякаш никой от тях не чувало виковете на коня. Вижте, този кон се е заклещил и няма кой да му помогне, не се сдържала Ния, която обаче сега била облаче. Погледнете надолу. Какво ни интересува? Ние бързаме към житните поля, те имат нужда от нас, отговорили в един глас другите облачета. Но така ли ще го оставим? Наблизо няма никой. Не е наша работа, пък и с какво ли можем да му помогнем? Помощ, помощ, продължава да цвили конец. Добре, рекла Ния, ще се оправя някак. Сега ще се притече някоя фея на помощ. Ще се оправи някак. Сега ще се притече някоя фея на помощ. Другите облачета кимнали в съгласие, но никоя фея не се появила, а стенанията на коня не представали. Облачета продължавали да се носят по вятъра и скоро ще ли да отминат затиснати от каруца кон. Тогава Ния не се сдържала и решила да помогне. Затворила очи, за да стори чудо, но вместо това от нея покапал дъжд. Когато погледнала надолу, видяла как дъждът се стичал под ловището на коня и той все още не може да помръдне, за да потърси подслон. Какво става, помислила тя и тогава се сетила, че сега не е фея и не може да помага. Какво да се прави? Не мога да си остана безгрижно облаче, подумала тъжно и без да губи време, си пожелала отново да се превърне в фея. Така е станало. След това Ния се преобразила в селянин, който минавал край пътя. Той помогнал на коня да се освободи и видял, че в каруцата лежи човек. Какво е станало с господарите? Попитал селянинът. При уша му от жегата изпуснали и тогава не знаех на къде да вървя и каруцата се обърна. Изплутял конят.
Ясно казал селянинът, ти си преварил каруцата. Как успя да го направиш? До сега не съм виждала толкова силен човек, ахнал конят. Селянинът се изчервил и не отговорил, скочил в каруцата и викнал: Ди, конче, бързо да стигна до твоето село, че на господаря ме придушава. И конят оттеглил. Пътували известно време, докато видели покривите на селцето, спрели пред първата къща, селянинът скочил от каруцата и трескаво да чукал по вратата. Когато конят чул приближаващите се стъпки, затворил очи и се отдъхнал, вече били спасени. Щом ги отворил, селянинът го нямало, една жена отваряла каруцата с кърцащата порта. Яне, Яне, привикнала се селянката, какво е станало с теб? Стълпили се хора от съседните къщи и бързо принесли човека в двора. Намокрили му челото, дали му вода да пие и той се свестил. После стопанката отишла при коня и му свалила издути и го помилвала. Право на теб, кончето ми, право. Намерило само пътя и си ме докарала моя Яне, че ти сложа прясно сенце да хапнеш. Не на мен трябва да благодариш, господарки, а на селянина, който ми доведе, отвърнали конят. Какъв селянин? Зачудила се стопанката. Един селянин, който но той изчезна. Милото ми конче, май ти си слънчасо, усмихнала се господарката. Но наистина имаше селянин, иначе как щях да се изправя каруцата и да доведа господаря си до тук? Та аз съм само кон. Добре, сигурно си пълнувал. Скоро ще се оправиш, ще пинеш прясна вода, ще си хапнеш, ще починеш, за нареждала селянката. Може и така да е било, разколебал се конен, да, може. Сигурно наистина сам съм се довел. И се запътил към хранилката си, замислен от случилото се. Да, ама не, ако не бях аз, щяхте да закинете и двамата, ядосвал се първо в феята, която слушала разговора на селянката и коня от небето. Но какво да ви правя, махнала после с ръка. Тя литнала на високо, където да се сърди на спокойствие, но вместо това се заслушала, защото дочула гласа на дете от болницата на близкия град. То крещял всички сили за помощ, за да може някой да го чуе. Това е. Виж как тази фея помага на хората и на животните. Просто някой като се нуждае от нея, тя отива да му помогне. Има си някакво такова призвание да помага. Сега ще прочетем другата яд. Колко време е? 12:12. Значи аз ще го сложа. Ще сложа до мен, да да свири, да го спра бързо. Така. В стара къща с голями сенчест двор живеело семейство с две деца, братче и сестриче. Братчето е било по-малкото и се казва Йордан, а момичето Христина. Те все се стърпвали за нещо. Христина имала любима играчка, стъклена топка и понеже много я обичала, я пазила от брат си. Един ден на Йордан му се прещял да поиграе с стъклената топка. Взела и започна да я подхвърля, но я изпусна и тя се счупила. След малко се появила сестра му, много се ядосала. Как можа да я изпуснеш? Вече нямам стъклена топка. Извинявай, казва братчето, не исках да я счупя. Христина се ядосала много и започнала да се подува, докато не заприличала на балон. Тогава чува глас, който идва от корема й. Колко ми е хубаво и широко тук. Кой си ти, попитала тя? Аз самият ходя по хора и се заселвам в тях. Стоя там и си хапвам, докато не ме изгонят. Христина се ядосала още повече и коремът ти продължи да се подува. Какво става, разтреперила си тя? Виждам, че не съм ти достатъчен, затова покани братовчеите си гняв и ярост. Ти нахалник такъв, заканила се Христина. Ще поканя и още да знаеш. Не дей, как можеш да си тръгнеш? Успокоила трудно гласа си Христина. Няма да ти кажа, докато не ми дадеш ябълко сок. Христина се търхулнала до кухнята, защото вече приличала на топка и преди да изгълта ябълковия сок от кутията върху масата, рекла: ако не ти дам, какво ще стане? Нищо, отвърнала ято тихо, сякаш криел нещо. Христина се замислила: няма да ти дам. Няма да ми дадеш? Изръмжава ят. Да, няма да те нахраня, ще умреш от глад. След като изрекла думите си, коремът се пукнала и Христина отново заприличала на момиче. Пригърнала братчето си и му казала: не трябваше да се ядосвам за стъклената топка. Нищо, поне ядът ти се пръсна от тях, отвърна Йордан и двамата се разсмея. Това беше приказката. Отвън се чуват някакви птички, защото те май имат там гнездо на терасата. Така, може и да прочетем още една. Не ме е страх от кучета.
Добре, ще пробвам да я прочетем нея. Имало едно време момиче на име Неля. Обаче, тази може би няма да мога да я прочетем. Ще остане за друг път. Това, което чуваш всъщност от другата страна е Jazz FM радиото. Пуснал съм го по интернет. Може да почнем нещо от историята с край. Ние за есента бяхме прочели. Сега ще четем отпред. Зима е. Трябва да стигне. Зима е. Сърцето история в стих ще ти разкажа, отминала отдавна безвъзвратно. Ако нещо не разбираш, ще ти кажа, началото върни се пак обратно. Ти не вярваш в истинското чудо и то далече от тебе знам, а с живота се напрягваш лудо, без да знаеш, че си сам. Но само става слепия душевно, който не съзира чудесата, и той сколбан не ще намери пътя, по който се върви към красотата. Но дори най-безумните места тя живее, дори на най-безумните места тя живее вечно, не умира, истинска и дивна, но човека често красотата не съзира. Красиво е чувството в сърцето, изпълнено с искрици и купнеш, а после то в сърцето ти избухва от малките искрици на палеж. Палежът привърни в буен огън и огънят в пламък на страста, а тя страста в теб ще се превърне бурна сила, кипваща кръвта. Почти разкрих ти вярната посока и пътя устремен към красотата, но ти четли сам ще разбереш, а може би повярваш чудесата. Вихреят се сезоните безспирно, вечен кръговрат търкаля дните, без да спира слънцето проблясва, крие се в нощта зад планините. Ден и нощ безгрешен ред царуват, сред бури и безупречен покой. Безспирно часовете се редуват, сътворено от незнайно кой. Това е много хубаво стихотворение, Зима е. Тъй като обичаш стихотворенията, може даже да го научиш на Изус. Това наистина, даже аз ще го прочета още веднъж. Това е всъщност Зима е, това са зимни стихотворения, но иначе пише заглавието на това стихотворение в сърцето. История в стих ще ти разкажа, отминала отдавна безвъзвратно. Ако нещо не разбираш, ще ти кажа в началото, върни се пак обратно. Ти не вярваш в истинското чудо и то далече от тебе знам, а с живота се надбягваш лудо, без да знаеш, че си сам. Но само става слепия душевно, който не съзира чудесата, и той скован не ще намери пътя, по който се върви към красотата. Но дори на най-безумните места тя живее вечно, не умира, истинска и дивна, но човека често красотата не съзира. Красиво е чувството в сърцето, изпълнено с искрици и купнеш, а после то в сърцето ти избухва от малките искрици на палеж. Палежът привърни в буен огън и огънят в пламък на страста, а тя страста в теб ще се привърне бурна сила, кипваща кръвта. Почти разкрих ти вярната посока и пътя устремен към красотата, но ти чети и сам ще разбереш и може би повярваш чудесата. Вихреят се сезони безспирно, вечен кръговрат търкаля дните, без да спира слънцето проблясва, крие се нощта зад планините. Ден и нощ безгрешен ред царуват, сред бури и безупречен покой, безспирно часовете се редуват, сътворени от незнайно кой. Добре, сега трябва да свършим, защото да не стане филмчето твърде дълго. Хайде, чао-чао!